Ден 2. Изглежда, че ще ни върви по вода. Айде, изчакваме да видим каква ще е развръзката. Ще спре ли дъжда или ще сме под капките. На хладно тако. Слънцето проби облаците, дъждът спря и ние акостирахме в историческия музей в Панагюрище. Намираме се в трезора и в момента наблюдавате панагюрското златно съкровище. Има изключително интересни артефакти. Това е личен фес на Васил Левски. Това е знамето, с което панагюрци на 2 септември 1885 обявяват Дол Румелия да живее съединението. Подземна зала с археологически находки. Намираме се в Додековата къща. Тя е била собственост на богатия търговец Петър Додеков, който е убит от турските войски при потушаването на априлското въстание. Тя е представител на така наречения пловдивски тип къщи с симетричен план, което я прави доста по-голяма и по-представителна от типичните средногорски къщи. Тръгнахме 53 км за днес. Ето го! Стрелата! Клетките са уникални. Светло дава газ. Вече сме на Старосел. Леко отклонение от маршрута, за да посетим тракийския култов комплекс край село Старосел. Задават се черни облаци, но нас нищо не ни плаши. Айде да оплътним почивката с малко офроуд. Намираме се в храма Четиньова могила. Това е най-голямата тракийска гробница, мавзолей на Балканите, която е изключително впечатляваща и вкопана вътре в планината, в
пръста, в скалата. От северната страна е открита вкопана в скалата вана, която е използвана за производство и съхранение на вино. Айде, заваля дъждец! Спокойно е. Се притесняй. Каква глава има? Айде, бука. Да. След Старосел да се отбием в Старо Железаре. Това е известно като арт-селото на България. Всичко започва през 2015 година по инициатива на българския художник Венцеслав Пирянков и неговата съпруга, която е полякиня. Последни метри преди Хисаря. Днес изминахме 70 км. Средна скорост 19,9, почти 20 км в час. Общо време 4 часа 32 минути. Днеска по-слабичко, по-лежерничко така, но пък успяхме да разгледаме доста забележителности и финишираме горе-долу по същото време.